Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5, където ви предстоят доста интересни мини-игрички. През цялото време беше напрегнато, имахме както загуби, така и победи. Ако искате още такива клипове, не забравяйте да пръснете лайк бутона и да се абонирате за моят канал, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Бомбичка! Не, мале, щях да замина! О, монстъра! Браво, браво, Турбо, браво, монстъра, чудесни сте! Мале! Не, мене! Андре, взимай се отново! Разкарай се от тука! Къш, бягам! Добре! Успешно! Уууу, какво раздаване само! Бум! Пред мен! Така! Бягай! Бягай, количке! И крадеца ли умря? Да, и крадец умря. Само аз ти останах от звездната четворка, браво! Дай ме ридва на тук! Бягайте! Бягайте! Гадна помпа! Далеч! Умри! Уууу! Бум! Ей се малко. Не! Не, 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 искам да живея, искам да живея! Бум! Ааа, не, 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 не! Дай назад, дай назад, дай му, дай, гони го, гони го! Е, на това тук, бабо! Съжалявам, но... трябва да те накажа. Така, опала, обръщаме и... жив съм. Не, се да го изстреля. Ааа, предаде ми я! Спасени! Този си викам чурпи. Бягай! Бягай! Добре! Жив съм! Назад! Ще кине по тебе да те убие и... Няма, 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 няма! Ще избягам! Се, нали знаеш, че заслужаваш добре? Жив съм! Не, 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 не! Не заслужавам! Сериозно ли? Няма кой да хванеш, няма сериозно кой да хванеш. Сериозно ли? Има, има, има! Гранд, ма, моля тебе, Гранд! Пропуснах! Как го пропусна? Скачай, скачай наляво, точно така. Удия, удия за тебе, удия, удия за тебе, човек! Аре бе! Чакай! Не! Оу! Сумо, от кой отбор сте? От кой отбор сте? Жълтия. Е, не съм от вас. Всички сме от различни. Пак ще трябва да ви разбия! Гледах един клип на крадеца днес, където той не спря да ме троли. Човек не е нарочно, повярвай ме. И аз няма да съм нарочен. Трубо нарочен. Време е за наказания! Така, тръгваме директно към жълтите. Стига, може да стоите кметата. Искам шанс малко. Няма шанс за теб. Само аз заслужавам. Убе! Много ме тормозите, ей сините, гадини. Айде, мен мапа. Турбо, Турбо има лоши спомени от мен. Я вижте тук един син гадняр. Ма чакай бе, аз искам да ти да помогна да бутнем жълтия отбор, не ме бутай, съюз. Чакай, добре, съюз, съюз, съюз! Айде, айде, ела за това. Бой по жълтите! Опаля! Не! Един зелен! Син! По таван съм! Помощ! Някой трябва да ми помогне! Монстър е! Нали сме екипе? Ме къде си ти? Аз съм... Чакай! Оцелях, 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 оцелях! С теб сме екипа, аз няма да остача вече. Ух, айде се васт! Не! Не, не, остави ми се васта! Остави ми се васта, аз ще остава лудия. Не! Зелени гадини! Разкарайте се от мен! Ух! Ела да бутаме зелените си. Давай, това правя! Той го подкосих! Слизай надолу! Оу! Качих се върху тавана на тоя! Не, не! Зелена гадина! Зелена гадина! Не бе! Андре! Ей, ти си от моят отбор! Давай кола! Давай, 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 давай! Оцелях! Добре, аз отказвам да ги питам да правя. Така! Той е зеления, минах под него. Само аз съм от червените. Не! Не, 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 не. Помагам. Тук повярвам ти. Не си ми те. Какво беше това? Така! Оцелях! Човек, едно в едно съм! Едно в едно съм! Кой ще спечели? Това беше брутално. Но не разбрах как ни стеля така. Да се ти можеш, обаче Руми и той може. Не може, не може. Не, не, не. Тук даже аз бих казал, че Васет е по-добър от няма. Така. Ела, тук, брушке. Няма Руми! Аз сега ми кажеш нещо, направих ти купи.
Къде отиде това, Руми? Ела бе, малък! Ела, макар и да не те виждам! Човек! Голям съвет за Боби, забави го и чакай. Забави го и чакай. Абе, това не е много добре. Той добра идея, не мога да те блъсва, че се завърти сам. Така, добре, зад него съм. Ела тук! Браво, браво, браво! Дигай, дигай! Ей, това. Не! Това беше на косъм. Хуху! Човек напечено е! Спри пак, спри, забави и чакай. Забавим, забавим, забавим. Давай, давай, дай, дай, газ, газ. Монстър е! Аз съм ти виновен, аз не ти завивам колата, бе, брат. Последен мод. The Weakest Link. Друго, ако ми направиш нещо, не знам как ще го върна. Се, лау, върни, върни, въдяхме където. О, аз знам как ми го връщаш. Видях в днешния ти клип, много добре видях. Стратегически се. Ето е синята точка, ето е синята точка. Чакайте, Цето отворено, бързо към Цето. Няма да умирам още на първата врата, така че... Не, няма да стигна! Човек, газ! Тия коли са уникално бавни! Аз спях. Кой ще умре? Ало, монстъра! Няма да играе, бе, човек! Тя нека дърницата се изпред... Чака на всякър... Моля те, уби, крадеца! Добре! Займам се! Аз... А, не... Няма да спечелиш, само аз радим победа, мамбук. Къде е крадеца? Къп на цвята е! Кампи, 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 далече от дупка. Чакай, чакай. Тръгваме нататък. Аре бе, блъснете го, Туго, трябваше да останеш. Туго, нали знаеш, че имам буст? Знам. Влезе! И за малко да ме прицакаш. Нека дърници, бата. Хайде, хайде, отвори се. Касна там. Аз да си подсигуря влизането, пък крадета сега не ме интересува. Не, добре, честно, вътре не... съм. Турбо ще ти го върнах, обещавам. Умря ли, крадец? Обещавам. Умря! Yes. Браво, Турбо. Остарахме 13. Кас! Ху. Вътре съм. Не! Човек! Бързо, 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 бързо! Имам 10 секунди да се измъкна. Хайде, количке. Добре, отвън съм. Пак ли натам? Давай, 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 давай! 4, 3, 2, вътре съм! Сериозно ли само един умря? Не мога да повярвам. Иванех, Иванех, нега. И кой е, кой е зад крадеца? Кой е зад крадеца? Тримата и тримата. Севаст, трима, Севаст, мега ми. Ох, моля те, моля те, бъди три, бъди три! Газ! Газ! Yes, давай! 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 Мега. Давай! Смених си камерата, без искам! Вътре съм! Ооо! Yes, останах в... Топ 2! Човек, само двама сме! Кой е това? Който е по-близо, то още спечели! Не го остай, не го остай. Хайде! Хайде, аз съм, да! Моля те, моля те, Деймара никога не трябва да спечели нищо. Only one round, Мега. Не! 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 Успеш, успеш. Вътре съм. Не мога да повярвам. Човек! Живе, че един раунд. Напрегнат съм! Застани пред някоя друга, защото няма да е тройката, защото се повтаря. Вече отиди на двойката. Да се довери ми се, отиди на двойката, просто и там чакай. На двойката? Двойка отзад е. Ще единица. Днеска вече те прецакат. Днеска вече те прецакат. Ще има един, ще единица. Не го завъртай към двойката, моля те. Давай, газ! Газ! Ето! Давай! Давай! Yes! Yes! Удри! Къде? Не чух благодаря, Васе. Така е, монстър. Благодаря, монстъре. А, така. Моля те, моля те. Деймара никога не трябва да спечели нищо. Only one round, Мега. Не! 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 Успеш, успеш. Вътре съм. Не мога да повярвам. Човек! Живе, че един раунд. Напрегнат съм! Застани пред някоя друга, защото няма да е тройката, защото се повтаря. Вече отиди на двойката. Да се довери ми се, отиди на двойката, просто и там чакай. На двойката? Двойка отзад е. Ще единица. Днеска вече те прецака. Днеска вече те прецака. Ще има един, ще единица. Не го завъртай към двойката, моля те. Давай, газ! Газ! Ето! Давай! Давай! Yes! Yes! Удри! Къде? Не чух благодаря, Васе. Така е, монстър. Благодаря, монстре. Survive the tank! Мале! Мале! Дано е пред мен някъде. Къде си хвилял да зад мене. Къде тръгна?
Така, танка все още не мърда. Май заспа. Не, не, той има някакъв грейс период. Добре. Потегля. Къде отиде? О, то като започни, изчезва от картата. Опа! Взе своята първа жертва. Мръдни се, мръдни се, крадец! Мали, колко хора умряха само. Никой не знае къде е. Такова! Ужас! Човек! Разминах се. Так си, мат. Идва! Идва! Пробвам, че съжалявам, мачо. Ще те предам. Умирай си сам. Мене ме обърнаха! Не, някой да ми помогне! Ето за прави се. Просто обръщи позор. Аааа! Не, не! Удари ме! Моля те, моля те, Ванчо! Ще ти купя нещо, моля те, Вани! Вани! Някакъв Алекс ме е фокусирал в момента и ме бута нарочно. Моля те, човек! Моля те, не! Опа, нов танк. Танка, танка! Човек, трябва да се разкарам от тук. Бързо, бързо! Аз съм на плюмка. Добре, аз измъкнах, ама тия хора там... Монстъри, ще ям жито за теб, обещавам. Дега. Абе... Аз ще обичам така, че няма да ядеш. Аз обичам много. Опа, танка замина. Не, не. Бягай! Бягай! Бързо, бързо, бързо! Пуст натам! Всъщност, я чакайте малко. Ще стоя ето така. Той едва на тук, а аз отивам натам! И всичко е точно! Все искам да мъеш пост. Не, няма да умирам. Кас! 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 О, разминах се! Добре! Може би малко извадих късмет. Турбо, тебе ли те удари? Да. Успя да оцелеш обаче. Бягай! Мали! Как ми бърза, човек! А, танка падна, ама не е турбо! Браво, браво, браво! Това ми хареса. 30 секунди! 8 човека. Хайде! Идва насам. Мале! Агро. Какво значи ти? Ами сега ще има повече чарджове. Ядоса се. Ядоса се. Чакай! Чакай! Искам да оцелям! Не ме блъскайте, бе! Гадини такива! Газ! Газ! 5, 4, 3, 2, 1! Удри! Ох, направихме две победи. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!